Здравейте хора, както знаете от заглавието, днес ще ви покажа един приятел, който също има YouTube канал. Така, влизате в YouTube и пишете Стефан Борисов. Чакайте само аз да го напиша на български. Ето, Стефан Борисов. Тук ви излизат и търсите. Ето, чакайте само да влезна. Ето тази тук снимка. Не иска да фокусира. Ето, това трябва да ви излезе. Абонирайте се за него, дайте палец нагоре, защото той прави много хубави клипове, много яки. За сега има 2 клипа, даже има и 7 абоната. Абонирайте се, така ще се бъде още повече. Също така и за мен се абонирайте и до скоро!